Аз ползвам Firefox и ми казаха да изтегля грешните екстеншени и чит, които изобщо не се чуваш. Е, Педро! На мене ли говориш? На мене ли ми казваш, че изобщо не се чувам? Това ти е първото съобщение. И ме следваш от 27 март. И чак сега ми пишеш в чата, т.е. чак сега си потвърдил нещата. Ще бъде голяма грехота, ако си потвърдил телефонния номер на този профил и той случайно бъде баннат. Яйксу!